Здравейте на всички! Казвам се Стефан Генков и съм водещ финансов анализатор в компания Teletrade DJ International Consulting за България. Днес ще ви запозная с някои от правилата, които доста често трейдерите нарушават, и по-точно 5 смъртни греха, както и правилата, които така не можем да разберем. Трябва да ви кажа, че търговията с финансови инструменти не е толкова въпрос на отношение между вас и Форекс пазара, а по-скоро се отнася единствено до връзката на вас самия себе си и вашето самоусещане. Както се казва в една народна мъдрост, най-лошият враг на човека е самият него. И това може да стане много ясно, след като вече се намирате в зоната на търговската арена. Усвояването на психологията на търговия е едно от най-трудните предизвикателства за един трейдер, тъй като лошото управление на емоциите често може да доведе до правенето на погрешни оценки и големи загуби. От време на време много трейдери усещат, че сякаш има невидима сила, която се домогва до тяхната сметка и краде от техните трудно спечелени пари. Изглежда, че няма значение колко умения и знания имат трейдерите, нито колко години опит са натрупали във Форекс търговията. Те просто не могат да спрат този лош дух, който ограбва парите от сметките им. Така че, основният въпрос тук е как да се предотврати действието на тази необяснима сила. Независимо от това дали сте опитен трейдер или начинаещ инвеститор, способността да предотвратите подобна кражба на вашите пари е свързана с това колко добре се справяте с преодоляването на 5 греха на Форекс търговията. Всъщност, всеки един грях представлява елемент на силата, която опустошава вашата сметка за търговия. Ясното определяне и разпознаване на тези грехове дава възможност на интелигентния инвеститор да стои далеч от неприятности и загуби, като по този начин се осветява пътя на борбата му с неговите индивидуални слабости и грехове. Следователно е необходимо да разгледаме и анализираме тези 5 страшни греха и да демонстрираме как те влияят на трейдера, следвайки логичен и систематичен подход за търгуване. Сега, има различни правила, като едно от тях е правилното управление на капитала или money management, но ние няма да тъпчем се на едно място, дъвкали сме ги много пъти тези неща, това са, че не трябва да ангажираме повече от 30% от нашия капитал, да не рискуваме 5%, даже аз не рискувам повече от 2%, как да си определяме стоп лоса, съотношението take profit, stop loss и така нататък. Вие тези неща ги знаете. Затова ще наблегнем на правилата за работа и как хората се влияят от емоциите. Но в работата на спекулантите точно емоциите са най-големия враг. Ако не сте в състояние да овладеете вашите емоции, то този бизнес няма да ви носи доходи. Затова на финансовия пазар успеха се постига от тези, които се научат да не се влияят от своите емоции. По принцип, разликата между професионалиста и аматьора се определя от уменията за контролиране на своите емоции. Професионалистът не позволява на емоциите да го овладеят. При аматьора е обратното. Ето защо ние препоръчваме да се придържате към нашите съвети, които се използват и от професионалните спекуланти. Изпълняването на нашите съвети ще ви научат да изключите емоциите си от процеса на работа. На първо място, вие трябва да започвате всеки ваш работен ден с изготвяне на търговски план. За да бъде правилно направен търговския план, вие трябва да направите комплексен анализ. Нека да разгледаме подробно схемата. Първо, анализирайте движението на избраната от вас валута по графиката на времеви интервал, който използвате, например H1. Постройте всички линии на тренда, подкрепа и съпротива, линии на канала и ключовите нива. Отбележете се отделно
значенията на трите най-близки към текущата цена нива на съпротива и трите нива на подкрепа. Не забравяйте, тренда е ваш приятел. Опитайте се да търгувате по посока на тренда. Сложете върху ценовата графика няколко показатели, които са включени във вашите търговски системи и определете видовете сигнали, които те дават. Не забравяйте, индикаторите дават само потвърждаване на вашите намерения. Самите намерения вие формулирате при трендовия анализ на графиката. Второ, трябва да анализирате фундаменталните данни, които са публикувани преди да започнете работа, както и тези, които ще се публикуват през деня. Преценете влиянието им върху движението на валутата. След това съставете сценарии на действията си при достигане на цената до отбелязаното от вас ниво. При това веднага си отбележете цената за отваряне на позиция и целта, която се очаква – затварянето на позиция с печалба. Така и цената за затваряне на позицията на загуба. При определяне на целите, както за печалба, така и за загуба, постоянно се замислите дали се заслужава сделката. Не отваряйте позиция, ако очаквате печалбата да е сравнима или по-малка от установения риск. Т.е. ако стойността на планираните печалби са по-малки или равни на планираните загуби. След изготвяне на търговският план, реализирайте го. Не забравяйте, правилното решение трябва да се основава на логически принципи. Не търсете лесни пари. Никога не се отклонявайте от плана. По-добре е нищо да не правите за деня, отколкото да направите нещо в противоречие с планове. В този случай най-малкото няма какво да загубите. Психологията на човешкото поведение е ключът към разбирането на това какво се случва на финансовия пазар. Тук всички обичайни ежедневни чувства и стремежи се появяват по-ясно. Присъщи на всички нас чувства като страх, алчност, дисциплина, хазарт, липса на търпение и други в бързият ритъм на борсовата търговия. Познаването на собствените ви способности и предпочитания, както на положителните, така и на отрицателните ви качества, може да ви помогне да избегнете фалита. Ако към всичко останало вие добавите способността си за адекватна оценка на психологическото състояние и на съответстващото поведение на пазара на тълпата, то вашият успех е гарантиран. Трябва да ви кажа, че движещата сила, която ни задължава да работим на спекулативните финансови пазари, е алчността. Ако вашата алчност е незначителна, то ще сключвате малко сделки, като ще изпускате добри моменти. В даден случай се препоръчва да се заемете с друг вид бизнес, който е по-спокоен. Ако алчността ви не познава граници, то вие ще се опитате да сключите възможно най-много сделки, излагайки себе си на риск с неясна перспектива. По-добре играйте в казиното, това ви е по-близко до душата и е по-евтино за портфела. Резултатът от действието на алчността е мотивация за сключване на сделки. Съществуват два вида мотивация. Първият рационална и нерационална. Обикновено рационалната мотивация присъства преди първото влизане на пазара за младият спекулант, а също и в работата на професионалните спекуланти. При нерационалната мотивация тя се изразява в хазартността на играча и присъства практически във всеки спекулант. Обаче някои контролират своя хазарт, а другите са роби на емоциите си и са обречени да губят. За да се определи дали сте попаднали под влиянието на ирационалния хазарт, използвайте следните сигнали. Ако спекулантът пита другите какво вие мислите по този повод, ако той разказва на другите за своите отворени позиции и ако спекулантът няма план на работа, най-вероятно е под влиянието на хазарта, а не на разума. Най-доброто лекарство срещу хазарта е съставянето на план за сключване на сделки.
Сега пример от пазара. Спекулантът какво прави? Отваря позиция на еврото, изчислил по всички правила и е поставил стоп лос и take profit. Например, цената тръгва нагоре. Ако алчността надалее от спекуланта, то той без никаква причина ще премахне ордера за затваряне на позицията с печалба. Като резултат, той вероятно ще получи печалба, но по-малка от планираната, тъй като в повечето случаи пазарът ще достигне до определено ниво и ще започне да пада. За да не се подавате на алчността си, е необходимо да не променяте своите планове по време на търговията, освен ако няма обективна причина. Причината, че ние искаме в тази сделка да спечелим повече, не е обективна причина. Следващият смъртен грях на Форекс, това е страхът. Той се появява, когато получавате загуби. Страхът парализира някои хора. Те не могат на време да спрат и губят всичко. Страхът кара другите хора да сключват взаимно противоположни сделки, което също обикновено ускорява фалита им. В критичния момент е по-добре нещо да се направи, отколкото безучастно да гледаме как мечтите за прекрасно бъдеще се изпаряват заедно с изменението на цената. Действайте по плана, съставен от вас преди отварянето на позиция, и страхът няма да ви овладее. И сега отново пример, но този път с франка. В дадената ситуация можете да вземете в предвид както растежа, така и спада на пазара. И в първия и във втория случай страхът ще бъде фатален. Ако пазарът расте и начинаещият спекулант се опасява, че цената може и да не стигне до изчисления му ордер take profit, то той преждевременно затваря сделката, позицията, и няма да получи очакваната печалба, която би била двойно по-голяма. Ако пазарът пък пада, спекулантът започва да се страхува от загубата и също така преждевременно затваря позицията. И както в предишните случаи, има само един изход. Да се действа единствено въз основа на предварително изготвен план за търговия и да се вземат решения само при поява на обективни причини, които могат да дойдат както от техническия, така и от фундаменталният анализ. Иначе ние затваряме ето тук сделката и, както виждате, пазара се обръща и тръгва в правилната посока. И спекулантът тук би получил печалба, но той затваря сделката. Трейдърът, който търгува само заради самата търговия или просто заради възбудата и адреналина, че участва в играта, е просто човек, който играе на хазарт. Ключовата разлика между търговията и хазарта е информацията. Колкото по-малко информация имате за Форекс пазара, толкова по-големи са шансовете да проиграете парите си на хазарт. Човек, който търгува без да има или без да прилага търговска стратегия и без да използва никаква информация, е изцяло изложен на случайните капризи в движението на пазарите. Трейдър, който реагира инстинктивно, когато научи най-новите икономически новини, без да погледне предишните прогнози за пазара и съответните данни за валутната двойка, проиграва на хазарт парите си. По същият начин, технически умел трейдър, който преглежда и взема предвид само 5-минутните графики за движението на валутата, за да определи линиите на подкрепа и съпротива, също прави сделки от хазартен тип. От друга страна, ако имаме трейдър, който изследва икономическия календар, прави обстоен преглед и анализ на часовите, дневните, седмичните и месечните графики, изчислява нивата
и линиите на корекция по Фибоначи и предприема действия само когато множество времеви периоди подкрепят и отговарят в синхрон на неговия анализ, то този трейдър има много по-голям шанс за успех. Липсата на дисциплина да следвате вашия план за търговия е основната съставка на катастрофата и рецептата да се изгорите. Ако се вгледате в начина, по който анализирате графиките или оценявате перспективите за влизане в търговска позиция и откриете разлика в начина, по който сте ги направили преди няколко седмици, то това е сигурен знак, че или нямате определена търговска методология, която работи за вас, или ви липсва дисциплина, за да следвате стратегията, която сте разработили. Формулата за успешна търговия е стриктно да следвате доказана стратегия. Причината, поради която е толкова важно стриктно да спазвате стабилна търговска стратегия, е защото цените правят бързи пробиви и движения във всички посоки в кратък срок, като принуждават трейдерите да реагират бързо, веднага. За да вземете и приложите едно добро решение, се нуждаете от дисциплина, така че да можете да се придържате към вашия предварително изготвен ясен план за търговия и да знаете кога да си вземете печалбите, както също и загубите. Импровизациите или следването на вашите вътрешни инстинкти просто не работят в търговията. Тъй като търговията по своята същност е вълнуваща дейност, тъй като е свързана с печеленето на пари, то е лесно да се почувствате, сякаш ви липсва тръпката, ако не отворите търговска сделка. Тази липса на търпение води до разконцентриране на вашето внимание и капитала, като отваряте сделки с все по-ниско качество и по този начин прекалявате с големия обем на търговия. С цел да преодолеете липсата си на търпение, трябва да си припомняте, че всяка седмица има по една сделка на годината. С други думи, не се притеснявайте за пропусната възможност за търговия днес, защото още утре ще има друга голяма печеливша сделка. Както същото важи и за следващата седмица, и за следващия месец. Ето, това са 5 смъртни греха на Форекс, но аз ще ви кажа още един, който е от мен. Този фактор, който потиква спекуланта да сключва сделки, е надеждата за получаване на печалба. Естествено, смисълът на всяка работа е получаването на пари за нея. Обаче при доминирането на надеждата над разчета и изчисленията, рискувате да надцените собствените си възможности при анализиране на ситуацията. Надеждата трябва да бъде в подчинение и по отношение на разчета, и по отношение на очността. Само огромна, неоправдана надежда може да доведе начинаещият спекулант до загуби. Нека да вземем същият пример с еврото и да предположим, че пазарът започва не да расте, а да пада. Борсовият търговец, ако е взет от надеждата, че пазарът ще се обърне и ще започне да расте, вероятно ще премахне стоп лос и ще се надява, че нещо ще се промени. Но пазарът не се подчинява на нашите надежди, а се влияе от факторите, които го засягат. Ето защо, ако спекулантът не се съобрази с реалната ситуация на пазара и не затвори позицията, то по-вероятно е с него да го очаква голямата загуба. Ефективният начин да се справи с неоправданата надежда е дисциплината. В този пример спекулантът не би трябвало без обективни причини да премахва ордера за затваряне на позиция, който е изчислил. Планирането трябва да се основава на методите на пазара, а не на нашите емоции.
Успешният брокер е реалист. Той трезво преценява пазарната ситуация и задържайки емоциите си, изгражда реален план. Илюзиите не са за брокера професионалист. Аматьорът, след като направи няколко неуспешни операции и загуби малко пари, изпада в паника. Неговите представи за борсата стават все по-деформирани с течение на времето. Губещите се измислят доста много фантазии за покупка, продажба и избор на сделки. Това нарушава реалността и пречи на успеха на борсата. Успешният спекулант трябва да разпознае фантазиите си и да се раздели с тях. Голяма част от губещите смятат, че преуспелите брокери знаят някаква особена тайна. Благодарение на тези фантазии, консултантите и търговците с готови за употреба методики на борсовата търговия нямат проблеми с клиентите. Разочарованият брокер често харчи целия си капитал само и само да научи тези мъдрости. Купува различни програми, черни кутии и други методи, безгрешно анализиращи пазара. Много от губещите казват, че ако биха имали по-големи сметки, то биха успели. Като правило, аматьорите излизат от играта, а пазарът се обръща на 180 градуса и се насочва на там, където губещият е предполагал. В това губещите виждат доказателство, че тактиката им е вярна. В този момент се ражда фантазията. Ако бих имал малко повече сметката, щях да издържа по-дълго и да спечеля. На простака не му стига акъл, а не капитал. Той със същият успех ще загуби и голяма сметка, и малка. Той хиперспекулира и прахоснически управлява парите си. Той поема риск неоправдан, нито за големи, нито за малки сметки. При всички достоинства на тактиката си, той ще бъде изхвърлен от пазара поради невъзможността му да я ползва. Спекулантите често се интересуват с каква сума да стартират търговията. Те искат да устоят пред поредицата от загуби преди временното намаляване на капитала. Те веднага мислят да загубят, а не да спечелят. Изводът за недостатъчният капитал, това е тяхната психологическа уловка, която им помага да скрият от себе си две горчиви истини. Липса на самоконтрол и издържан риск менеджмент. Спекулантите, които вярват в приказката за играта на автопилот, си мислят, че натрупването на печалбата може да бъде автоматизирано. Някой се опитва да развива своята автосистема на борсовата търговия. Други я придобиват от специалисти. Адвокати, лекари, бизнесмени, които в продължение на години са усъвършенствали своите умения, хвърлят $1000, за да купят готов за употреба професионализъм. В тях говори алчността, мързела и математическата неграмотност. Днес системите за борсовата търговия обогатиха само доставчиците им. Сложната човешка дейност не се подава на автоматизация. Компютърната система за обучение не заменя учителя, а появата на счетоводни софтуери не води до безработица сред счетоводителите. За много видове дейности решението се взема от човека. Машините и системите могат да му помогнат, но не и да го заменят. Въпреки използването на автопилоти, авиокомпаниите не се отказват от пилоти, високо заплащайки труда им. Защото само човекът е в състояние да се справи с неочаквана ситуация. По същия начин са нещата и на борсата. При първото непредвидено обстоятелство и вашата сметка все едно, че я няма изобщо. Спекулантите, страдащи от автопилотно въображение,
се опитват да живеят като бебета, за които се грижи майка им. Тогава майките правиха всичко за тях, но пазарът, той не е майка. Там има сурови чичковци и лелки, които се стремят да се възползват от вашите пари, а не да ви напоят с млечице. Мнозинството твърди, че има индивидуална свобода и независимост само на думи. Когато те имат затруднения, тогава започват да пеят съвсем друга песен и търсят силна ръка. Падналият духом брокер се обръща към своя гуру. Примери за гуру са Елият и легендарният Ган. Към групата с гурута се обръщат тези, на които им трябва силен водач. Тези хора скитат с скъсан кабел, опитвайки се да намерят нов контакт. Хората, които са гурута, никога няма да изчезнат, защото публиката се нуждае от тях. Всеки разумен брокер трябва да разбира, че в крайна сметка никакъв гуру няма да го направи богат. Всеки може само със собствени усилия да се здобие с победа. Търговията на валутният пазар е повече от изкуство, отколкото наука. Затова е невъзможно да се предвидят всички конфликти, които могат да възникнат в процеса на търговията. Нереално е да се съставят универсални изисквания за всички случаи от живота. Обаче, необходимо е да имате някои сигнали, ориентири, които няма да ви позволят да се отклоните от курса си по време на плаването ви в бурното море. Така че, може да се опитаме да определим някои правила, които е желателно да спазвате винаги. Тези правила не просто са сформирани от теоретици, а са разработени и съставени за 20 години работа от спекулантни практици в компания Teletrade. Така че ги запомнете и ги използвайте по всяко време. Изберете една валутна двойка и изучете историята й, най-малко за последните 5 години. Отбележете на ценовата графика тенденциите, нивата на подкрепа и съпротива. Погледнете как се е движила цената, когато се е приближавал към тези нива. Намерете на графиката познати и непознати за вас фигури на технически анализ и внимателно изучете поведението на курса на цената при тези фигури. Опитайте се да чуете мелодията на пазара, изобразена на графиката на цената. Правейки подобни упражнения на различни времеви интервали, вие ще откриете много полезни закономерности. Спекулантът е човек, който е отговорен за резултатите от своята работа на 100%. Затова спекулантът винаги има свой план за игра и самостоятелно взима решение. Само ако се дистанцира от мнението на мнозинството, спекулантът може да разбере правилните или грешните си действия. А това е ключът към успешната търговия. Внимателно анализирайте не само печелившите, но не на последно място и загубните позиции. Горчевината от загубите е много по-малка, ако вие сте разбрали своята грешка и следователно сте сигурни, че няма да я повторите в бъдещето. Спекулантът, който е способен да извлече полза от извършената работа над грешките си, е обречен на успех. За да спечелите, е необходимо да имате някои предимства пред другите спекуланти. Това предимство е вашата собствена търговска система, проверена с историческите данни, които показват положителен резултат. Търговската система не трябва да бъде сложна, за да може по-лесно да се адаптира към постоянните промени на пазарните условия. Колкото е по-сложна системата, колкото повече компоненти има в нея, толкова повече тя е уязвима. Много спекуланти се провалят дори да имат в ръцете си опасното оръжие, собствена търговска система.
Тайната на успеха се основава на самодисциплината на спекуланта и собствената му и способността му да следва сигналите на системата, без да изпуска моменти за отваряне и затваряне на позициите. Не търгувайте против тренда. Идеята да хванете глобалното обръщане на пазара и да купите от минимума, разбира се, е съблазнителна и вече дори не 1 милион спекуланти са успели да я изпробват и са се изгорили от подобен героизъм. Всички спекуланти знаят колко важно е бързо да се разпознае и да се премахне грешната позиция. Обаче, спомняте ли си колко е трудно да се разделите с родната позиция, към която ви тегли душата? Затварянето на загубна позиция означава, че признавате своята грешка. А способни ли сте да кажете: да, приятелю, този път не си прав? Надеждата за обръщане на пазара в нужната посока и задържането на нарастващите загуби е непозволен лукс за спекуланта. Запомнете, не греши този, който нищо не прави. Ако направите грешка, то просто затворете позицията и не се опитвайте да подобрите ситуацията с всички видове надежди за по-добро. Професионалният спекулант никога не получава печалба само поради печалбата. За него е важно правилното прогнозиране на валутният курс и вече като следствие от това да получи материално възнаграждение. За успешна търговия е необходимо да прибирате печалбата само в случаите, когато системата ви на търговия сигнализира за това. Дайте на печалбата да расте и ще постигнете максимален резултат. Не забравяйте да увеличавате отворената позиция, ако пазарът продължава във вашата посока и вие чувствате, че сте прави. Номерът за построяване на търговската пирамида се заключава в това, че всяко ново допълнение към позицията трябва да бъде по-малко от предишното. Само с такава пирамида вашата отворена позиция ви позволява без загуба да изчакате кратковременното движение на курса срещу вас. Отнасяйте се към спекулативната търговия като към сериозна работа, с която вие искате да се занимавате не една година, получавайки не само материална, но и морална наслада. Но начинаещият, който се стреми от първата си сделка да удвои или утрои своята сметка, прилича на тинейджър, който е избягал от дома си в Холивуд, за да стане звезда на екрана. И като правило, той губи още в първите месеци работа. Вашата цел е да се научите да търгувате мъдро и да станете истински професионалист. Само в този случай ще постигнете стабилни, положителни резултати. Не се поддавайте на магията на добрите новини, защото те често се очакват от по-опитните спекуланти, включително и от професионалните участници на валутният пазар. Ето защо тези новини биват отработени на пазара по-рано. Цената расте в продължение на няколко дни преди новините. А когато реално излезе новината, цената прави два малки и кратки удара нагоре и започва да пада. Начинаещите участници са изумени. Те не могат да разберат защо при добрите новини пазарът пада. Нали? Спекулантите, а именно те формират валутният пазар, са също хора с емоции и психика. Какво е графиката на изменението на валутният курс? Това не е нищо друго, освен графично отразяване на мнения, надежди, желания, страхове на световната общност на спекулантите. За успешната търговия е необходимо да изучавате човешката психология и нейното въздействие върху търговските решения.
Анализирайки ценовата графика, опитайте се да разберете чувствата и мислите, които изпълват спекуланта във всеки един момент. Този подход ви позволява да напуснете редицата на страхливците и плахите и да се присъедините към агресивните и смели бикове или мечки. Преди да започнете да търгувате, отговорете си на въпроса. Защо искам да го направя? На вас може би не ви достигат вълнуващи моменти в живота или обичате да разгадавате заплетени пъзели, а може би искате да станете богат изведнъж. Вие мечтаете да се научите на интересна професия. А може би лаврите на Сорос не ви дават почивка. Ясната представа на вашите цели ще ви помогне да намерите пътя към постигането им. Успешната търговия с правенето на печалби не е лесно начинание. Тя изисква упорита работа. Тази упорита работа може да бъде много възнаграждаваща, тъй като голямата печалба е постижима. А чувството за удовлетворение, което трейдерът изпитва след няколко добри сделки, е абсолютно безценно. За да стигнете до този момент обаче, първо трябва да се преборите с най-лошия си враг, който ви дърпа назад и краде парите от вашата търговска сметка. Това е самия себе си. След като вие разпознавате, приемате и контролирате конкретните капани, поставени от вашият собствен ум, в който понякога сте склонни да попаднете, вие ще откриете, че резултатите ви от търговията са значително подобрени. За вас, аз съм Стефан Генков. За мен беше чест да ви представя тази информация. Ако имате въпроси, разбира се, ето ги и моите координати, на които може да ме намерите. Желая ви успех!